Госпожо Манолова, ще ви дам малко повече информация, защото не знам кой ден няма да се събудя. Нали знаете мутрите как дебнат? Емил Галабинов Стойнев ми беше съсед в София, в Дружба 1, блок 67. Той живееше на 7-ми етаж, аз на 8-мия. Той е малумен тип, който е решил, че е някакъв изявен герой на МВР. Има право да убива, да краде и не знам още какво да прави. Но той е и болен. На мен хора от МВР ми казаха, че той е с шизофрения и най-вероятно са го ползвали за някакви неща, за да му правят такъв чадър. Дават го на прокурор, при вас бях подала документи. Няма пробиване. Крият го. Няма престъпление, няма. А престъпление има. Не само към мене. Една жена на 13-ти етаж почина внезапно. Предполагам, че ходи и шъта и по други апартаменти, където хората са сами и където си мисли, че няма да го хванат. Та така, този човек, мисля, че беше 15-та година, на стълбите ме срещна и ми каза: трябва ми апартаментите. И аз викам: как така ти трябва? И той вика: аз съм от МВР и тебе трябва да те е страх. Сега, вярно е, че аз ходих и работих по чужбина, гледам хора 2-3 месеца, прибирам се и така и така. Обаче Стойнев с неговата наглост влиза, имало някакви магнити, влизат си, слага си камери, следи хората, кой може, кой не може, какво може. Моята Леля, имам Леля, която е сестра на баща ми, живее в София, булевард Васил Левски 28, също от службите и също много изявена. Стойнев, 19-та година, се прибирам, намирам си хубава работа в един мол, до мене, хубави пари, всичко. Имаше много хора италианци, собственичката беше много доволна, че говоря италиански, вика: идеално, няма да има бариера. Клиентите винаги ще бъдат тук за ядки, за сушени плодове. Стойнев влиза, той следи, той е психично болен. Следи хората и се смята тук като животно. Това е моето, това е твоето, това е мое, такова животно. Та животното Стойнев непрекъснато знаеше къде съм, в Италия знаеше къде съм, знае какви пари взимам, направиха ми проблеми с документи в Австрия. Някакъв психично направо някаква шизофрения, жестока, но как има допир до документи и до камери, това аз не мога да разбера. Значи той решава като животното, това нещо ще го изям и го прави. Значи всички убийства в България са на тая групировка, аз така мисля. Кой им дава право да убиват и да крадат хората и да имат чадър? Някой трябва да разплете този случай. Той ще продължава и ще убива, докато е тук на тая земя, защото той смята, че МВР му дава това право. Аз знам, че смъртни наказания в България няма, нали? Та лудия Стойнев, Емил Галабинов Стойнев, пред къщата там пред блока непрекъснато имаше коли на 161. И Леля ми дойде и ми лепна една лепенка на 161 на вратата. И аз почвам да вързам, че... А и той ми каза, че е работил 161 последно. Първо е бил пожарникар, после е работил в МВР някакъв инспектор и след това към 161. Та си мисля, че оттам тая групировка му помагат. В фоето на блока има офис на СДВР. Стойнев е непрекъснато вътре. Ползва техниката на МВР, следи хората. Има машина за обгазяване. Щупи ми стената на банята и му я обгазяваше от неговия апартамент. Заплахи, влиза в къщи, намирам писма, намирам разместени мебели, сменена станция на радио, демонстрации, виж кой съм аз, ти нищо няма ми направиш. Нямате идея за какво става дума. Добре, жилището го взе, ходил по съвета, една жена вика: ние с това не може да се справим. После пък един друг човек ми каза, че те от 161 отговаряли за общинските имоти. Като какви? Като грабители ли? Като собственици ли? Като какво? Говоря за община Искър. Става дума за много голямо престъпление и не вярвам да е само към мене. Леля ми Тодорова Банкова е с моята фамилия. И най-вероятно я предлагала дъщеря си да я гледат, да я пипат и не знам какво да й правят, да им танцували, какво да им прави. Може и секс да я правила вкъщи и те да я гледат по камерите.
Тя па с претенции, аз да не изнасям нищо от дома си, нито дрехите си, нито иконите си, нито документите си. Направо да ме били вкарали в лудницата и тя да се намести в дома ми. Вие как ви се вижда това нещо? Когато Стойнев бутна стената на банята и почна да ме обгазява, аз се извиках, защото нямах идея за какво става дума. Нейните думи бяха: хубава работа е свършила групата. Аз се чудих за какво говори. После вече разбрах. Като на телефона на брат ми той казва: Юлия е тука, и тя му казва: веднага я качва, я карай в Раднево, и той как да я закарам, като на нея нищо и няма. Значи тая жена трябва да я пипнат и да я разпитат заедно с Стойнев. Аджиба как така решиха точно Юлия да обереме, защото е сама, защото аз нося същата фамилия, пък аз ще ви предлагам моята дъщеря да дига краката и да прави пергели. После пък подочух, че била любовница на шеф на 161. Един от шефовите е Борисов. Дори и да ходи да го оправя Борисов, да си предлага там услугите, аз не мисля, че трябва да бъда тяхна жертва. Борисов е достатъчно богат да купува апартаменти на любовниците си, а не да трепи роднините им. Та от някъде трябва да се подхвани. Продължението обаче да видите. Майка ми е налегло. Откакто баща ми почина, тя се срина, но аз видях с очите си как брат ми, аз се карам да пие хапче за кръвно, беше изхвалил апарата за кръвно, нямала кръвно. Жената с хипертония от 13-та година в картона я пише. Изведнъж брат ми решава, че тя няма кръвно. Изведнъж решава, че този апартамент, който е купен от нея, той я другира, вкарва я при нотариус и тя подписва, че продава дела си. Слава Богу, нотариуса там отбелязва, че тя ще ползва жилището докато е жива, въпреки че той се опита. Там някакъв полицай дойде при мене и ми каза, че майка ми няма право да си живее в жилището. Значи те са решили, освен мене, да унищожат и майка ми. Пък каквото има там да го оправим набързо. Та се чуда аз, тези 161 собственици ли са, войници ли са, охранители ли са, някой да го похванете Стойнев, хванете Лелята, се от някъде този случай ще се разплете. Значи излиза, че всички големи кражби, убийства са вързани с тая група, защото някой им прави чадър. Значи до там го докарахме, че лудия Стойнев, документи в Австрия, документи, които аз закрих за работа, защото ми писна, че не съм си платила осигуровките, а непрекъснато превеждам и имам документи и ангажирах жена от посолството да ходи се разправя. Стойнев ми носи писмо в къщи, в което той демонстрира, че аз не съм си платила осигуровките към Австрия, което няма как да стане, защото аз имам документ, че съм приключила трудовоправни отношения с Австрия. Имам печат от тяхното социално министерство, което показва, че аз нямам задължения към Австрия. Но лудия Стойнев вади такъв документ и може би се прави на герой пред Лелята, пред балерината, пред не знам кой. Той е болен човек, той въобще не осъзнава, че нарушава законите на Народна република България и в каквото МВР да е работил и който и да познава, този човек престъпва закона и ще бъде съден. Значи към мене има кражба на жилище, заплаха, опит за убийство. Към майка ми също. Накарали са брат ми да извади документ да не влизам при нея. Защо? За да не знам какво й дават. Брат ми е прибрал документите, личната карта, банковата карта, отива, хвърля някакви продукти, майка ми едва говори, всеки ден гасне. Помолих лекарка да отиде да я види, тя вика входа е заключен, входа никога не е заключван. Тодор Атанасов Банков, биологичен ми брат, беше там, за да няма, защото ще го хванат, ако наркотици или дроги или какво е, го хвърля той. Въобще някаква групировка, която се занимава с наркотици, с секс услуги, с убийства и с кражби. Става много интересно, нали? Аз знам, че има Господ обаче. И че ако Господ реши, може би това ще бъде края на Борисов, ако той е вътре. Защото 161 е негова група. Борисов най-накрая ще му намерят цаката, защото той се излиза, се като риба се увива, бяга
като е то Лудия. Не съм аз. Тя не е добре. Какво не е добре? Той има документи. Всички мои мебели, всичко вътре. Лелята, демонстрации нагоре и надолу, че това било нейно. Как е нейно и защо трябва да е нейно? Аз нямам нищо общо с нея. Нито съм и дъщеря. Никога не е живяла при мене. Как е нейно? Купили го, сключи договор има 15 имота покрай Борисов. Любовница ли му е? Каква ли му е? Била му е такава там по архитект-проектант, сигурно е управил добре картотеките и имотите, докато той беше кмет. Та една такава ужасна групировка и аз моля за вашето съдействие, защото нито аз съм длъжна да бъда жертва на Лудия Стойнев, напротив, този човек трябва да бъде спрян, да бъде осъден, да върне всичко, което е украл. И майка ми аз трябва да се застана до тая жена и да видим, ако нещо са й давали дроги, да бъде чистена и брат ми, разбира се, да му търсят отговорност, ако е той. Защото само той влиза при нея, никой друг. С очите си видях как сложи една капка вода в едно шише и вика пий си лекарството. И намерих капки, съжалявам, че не ги взех, а ги изхвърлих. Намерих в едни шишета капки, нищо не е ясно какво има вътре. Питам аз, кой е Борисов да ходи да краде и да убива хората? Ако иска да му скачат балерини, ще отиди, ще им купи един корот и ще го напълни с балерини. А няма да трепи близките им. Лелята, която ми говори за някаква група, нека застане и да каже коя е групата. Групата вика, свърши хубава работа. Стойнев, който ходи по къщите, отдавна е пенсионер и доколкото знам е освидетелстван. Как може да влиза и да ползва техника на МВР и да преследва и да стресира хората? Ето ви, казвам ви, Емил Галабинов Стойнев живее в блок 67 в Дружба 1 в София. Лелята Тодорка Тодорова Банкова живее в София, булевард Васил Левски 28. Знам, че всички имоти, които е украла, ги е записала на дъщеря си, Русица Петрова Дикиджева. Но знаете, че ще си каже, като я натиснат за убийства и грабежи, всичко ще си каже. Какви са тия служби? На кой служат те? Ходим да крадем и си делиме краденето. Само, че за Господ това е грях. И те ще плащат на Господ. Тия ужасници.